скъп подарък от съпруга на юбилярката, и който ще остане спомен. Така, айде давайте тук сега това. Айде сега, роденчето трябва да донесете. Виж сега, сипвате навсекъде. Това всичко трябва да е покрито. Айде, брат. Те така скочи. Ръсиш. Навсекъде. Навсекъде. И тук. Вие го... Айде така насам. Тук. Айде сега с ръце. Нема да... Айде сега изправете. Браво! Аплодисменти!